В 7 часа и 41 минути продължаваме да сме заедно в Европа сутрин. Слушате ни на 105,6 за района на София, а в студиото ни вече Димитър Христов. Той е експерт в областта на недвижимите имоти. Сами се досещате за какво ще говорим. Добро утро, господин Христов. Добро да бъде. Сега появиха се някои заглавия из пресата, из електронни издания, че започват някакви едва ли не тенденции в намаляване цените на имотите, поне за София. Не знам за страната дали това нещо ще е валидно. Сега вие ще ни кажете каква е, дали наистина е такава ситуацията и каква е към момента, защото съвсем доскоро говорихме, че сме достигнали едни пикови нива в ръста, особено пък в София. Сериозно търсене има с предлагането, какво е положението, не знам точно, но сериозни цени има за последните няколко месеца. Кажете ни сега, какво се случва над пазара на имоти? Това е въпрос, който чувам вече повече от 6 години се занимавам с да осигуря на купувачи и продавачи най-изгодната за тях сделка. И напоследък все по-често чувам от клиенти, един човек по телевизията каза, в една статия пишеше какво всъщност се случва. Истината е, че според данните на официалната статистика на агенция по вписванията, за последното 6 месечи имаме 2% прираз в броя на сделките, а за последното 3 месечи имаме спад с около 2% за същия период от миналата година. За да говорим за тенденции обаче, трябва да наблюдаваме този пазар и това нещо да продължи поне 3-3 месечи, така че да говорим за тенденция. В момента може да говорим само за някаква сезонност. Понеже е отпускарски сезон и хората са по-скоро на почивка, избягват обиколката и търсенето на имоти. Отпускарски сезон и с тези аномалии, които виждаме, лошото време също може да е причина. За тенденция в момента не може да изведем така. За лошото време ние си поговорихме с вас малко преди ефира и споделихте, сега може да го кажете на нашите зрители и слушатели, как пък лошото време влияе на покупката и на търсенето на имоти. Значи в лошото време на пазара излизат само най-сериозните, тези, които трябва да си купят, така че по това може да сегментираме кои купувачи са сериозни и ако сме продавачи, дали наистина да излезнем от работа, за да си отворим имота да го види някой купувач. Така че определено влияе. Тези, които са излезнали и не бърза да си купят апартамент, не са ограничени със срокове, в това време никой не се излиза. Добре, не се напълват, а да излизат в дъждовно време. Сега според някои статистики, които бяха разпространени за последните около 4 години, имаме ръст около 7-8% в цената на имотите. Това ли се забелязва и при вас? Значи тук за официална статистика в цените не може да говорим. Това, което мога да кажа е този мониторинг, който осъществяваме ние в агенция Явлена повече от 25 години, е, че за миналата година, за същото 6 месече, средната офертна цена на квадратен метър в момента, средната в най-популярния сайт за недвижими имоти, средната офертна цена на квадратен метър е 1200 евро, а за същия период миналата година тя е била 1053 евро на квадратен метър, което говори в един 12% ръст в офертната цена на недвижимите имоти, но тази офертна цена не винаги е стойността, на която се случват сделките. Такава представителна извадка може да дадем ние на цени на сделките, които сме направили в агенцията. За тази година средната цена, на която сме оферираме имотите, е около 1198 евро на квадратен метър, а за същия период миналата година той е с 7% по-нисък. Така че може да говорим за около 10% разлика в цените на имотите на квадратен метър. А през този сезон, така наречени отпускарски вече, в който сме навлезли, с какви темпове се забавят сделките? Имате ли някаква статистика, която да сте си водили или ориентировъчно нещо да кажем? Статистиката е ясна, тя е официална от всеки може да провери в сайта на агенция по вписванията. Сделките, които са вписани за второто тримесечие, вече сме в третото тримесечие, но имаме официални данни до второто тримесечие. Броя на сделките, които са се осъществили 2018 година във второто тримесечие, са 7119, ако трябва да бъдем пунктуални. А миналата година по същото време броя на сделки, които са вписани, е 7400, което е с 300 сделки по-малко този сезон, спрямо предходния. Но на фона на всички сделки, които са реализирани от 2014 година насам, говорим за над 112 000 сделки, между 112 и 113 000 сделки, пак казвам, за района на град София, тази разлика не е толкова голяма. Лично вашите впечатления, сега само за пазарни механизми ли говориме, че действат,
или на моменти се появяват и спекулативни тенденции при определянето цените? Спекулативните тенденции винаги ги има, но когато говорим за едно ценообразуване, то може да бъде различно в зависимост от това от кого купуваме имота. Когато купуваме от инвеститор или строител, което напоследък се чувства доста често, стойността на имота там се определя на базата на, на базата на себестойност и очаквана печалба. А когато купуваме от, от купувач, който си е купил имот в новостояща се сграда, тук вече стойността се определя на, на базата на себестойността, на която купувача е придобил имота, разходите, които е направил по цялата транзакция, комисионни на посредници, адвокатски хонорари, разходи по вписване на сделката, местни данъци и така нататък. Така че говорим за една разлика в порядъка на между 10 и 20%, без да включваме спекулативния момент на, на продавача, ако го е купил с такава цел. А вече, ако включиме и трета страна на продавачи, хора, които са дългогодишни собственици на имот, сега трябва да продадат имота, за да си купят нов, при тях вече ценообразуването се случва на принципа на, ако си продам този имот за тази цена, какво мога да си купя със същите пари? А случва ли ви се, когато ви търсите, разбира се, за посредници, а в крайна сметка да вразумявате собственици, които искат да изтъргуват имот на нереално високи, примерно, цени? Или пък в други случаи, на нереално ниски? Непрекъснато се случва това нещо. Често е и тази консултация, която правим на продавачи, идват при нас, при нас с очакване за, за продажна цена, когато направим пазарен анализ. Пазарния анализ, разликата в това, което ние правим и един, и един собственик на имот може да направи, че той може да отчете средните офертни цени в интернет, но не знае на каква цена реално са се продали имоти като неговия, в локация като неговата. Така че много често се случва да вразумим продавача в покачване на цената, но не са и практики обратното. Продавач, който идва с очаквания за доста по-висока продажна цена, ние да му покажем реално сключени сделки на имоти като неговия. И все пак тук му четаме и една карта на атрактивността на един имот. Когато апартаментът излезне на, на имота, той е атрактивен първите два месеца. Тогава генерира най-много огледи и най-много, най-много интерес към него. След минаването на тези два месеца, вече от купувачите, които идват да огледат, са новопоявилите се купувачи, така че един продавач трябва да знае, че имота му е атрактивен първите два месеца. Какво към момента се предлага и какво се търси най-много? Основните сделки, които сме осъществили в агенцията, са на територията на град София. 85% от имотите са жилищни имоти, а останалите 15% са бизнес имоти, съответно земя за строителство. В този 85% пазар на жилищни имоти, над 50% от него са двустайни апартаменти. Те са най-подходящи за, за хора, които задоволяват в момента интереси от към първо жилище и инвестиционния интерес на купувачи, които искат да купят имот с цел да го рентират или отдават под найем. Каква е тенденцията при сделките с така нареченото на зелено, още в строителство? Това е, тук като си говорим за тенденции, трябва да отчетем, че сайта на, на Националния статистически институт дава данни за броя на разрешителните за строеж и на броя на разрешенията за ползване, които са, са получени. В момента има данни за първо тримесечие. За съжаление, там когато говорим за тенденции, може да говорим само с субективния момент, какви сделки ние сме направили и какви са нашите впечатления. Защото официални данни няма. Това, че една сграда е взела разрешение за строеж, не означава, че тя ще започне да се строи. Наблюденията са ми, че все повече клиенти, които имат специфични търсения за локация, за етаж, прибягват към покупка на имот, който, който е в процес на строителство, защото там имат възможност да си да изберат това, което търсят. Обаче тук е момента, че като се върнем на данните от агенция по вписанията, 70% от сделките, които са осъществени, са учредени ипотеки, т.е. са ползвали ипотечно кредитиране за покупката на имота. А е важно да се знае, че банките финансират, голяма част от банките финансират покупките след завършен груп строеж или иначе казано Акт 14. Така че това, което може да отчетем е, че интереса на купувачите е в напредналия етап на строителство на сградите, освен ако нямат силен локален интерес за място, където се строи сградата и съответно цената.
А рисковете какви са в конкретни случаи? Винаги, когато консултирам клиент, който е на път да си купи новостроящ се сграда, му казвам, че той трябва да е ясно, че купувайки си имот, който те първо почва да се строи, ако плати голяма част от апартамента, той не е само купувач на жилище, той е инвеститор в самата сграда и съответно носи последствията, които би понесъл един инвеститор. Разбира се, съществуват механизми, с които ние консултантите и съответно адвокатите могат да минимизират тези рискове, които понасят купувачите. Най-общите притеснения на купувачите са риска от незавършване на сградата и дали сградата ще бъде изпълнена по начина, който те са очаквали. Какъв е разумният процент, в който трябва да се включим, ако предприемем покупка точно на такъв тип жилище в процес на строеж? Ако сме купувачи, разбира се, възможно най-малък и съобразен с нашите възможности. Тук не може да говорим за някаква тенденция, т.е. може да говорим за тенденция, но тя от към очаквания на инвеститорите. Голяма част от инвеститорите очакват да получат по-голямата част от сумата за апартамента по време на строителството, така по този начин те си самофинансират имота и остават една малка част за момента след разрешение за ползване. А променят ли се изискванията ни като купувачи? Вие споменахте до някъде с локация, с двустанните жилища. Като цяло в последните година, две да речем или месец, има ли някаква промяна в изискванията на хората, които си търсят жилище? Това, което може да изведем като тенденция, защото си говорим днес основно за тенденции, това са топ факторите, които са важни за един купувач, който си купува имот. На първо място е местоположението на имота, след това е точната локация, продължаваме с вида на имот, вида строителство, етажността, изложението, изгледа и тези фактори могат да се продължат и да станат десетки. На първо място е местоположението. Предпочитаме ли все повече ново строителство или? Може да се каже да. Това е въпрос на личен избор. Няма как да кажем всеки иска. Всъщност може да кажем всеки очаква да живее в новопостроена и хубава сграда, но не са малко и клиентите, които уважават старото строителство, искат да живеят в топ центъра, където преобладават стари сгради, така че има си привърженици и на двете. Строителството отговаря ли на търсенето? В смисъл такъв, има ли достатъчно строителство на нови сгради в София? Знаем, че доста се населва вече столицата ни, но продължава ли да се строи? Продължава да се строи и това ще продължава да се случва. Въпросът е, че все още има един дефицит на имоти, който докато не бъде запълнен, ще продължаваме да бъдем свидетели на същото. Сега нещо любопитно оставяме за финал. Говори се, твърди се, сигурно ще се стигне до там. Такава ерата на новите технологии, че ще се премине към 3D визуализация при продажбата на имоти, ще бъде много полезна за огледите, за самите купувачи. 360 градуса, това вероятно и към момента се прави за някои от апартаментите. Как обаче ще се отрази това на вашия бизнес? Вече сме го направили в сайта на агенцията, дори ние това нещо го използваме. На голяма част от офертите ни клиентите могат сами да влезнат и да видят 360 градусови снимки, да влезнат и да се потопят в апартамента в 3D, но това не може да... Емоцията, която човек усеща, влизайки в бъдещето си жилище, може да бъде усетена само и единствено в апартамента на място. Тоест, все още сме доста далеч от момента, в който ще разчитаме само на една такава визуализация. Бих казал да. За да вземем на 100% решението, че това е нашия имот. Ако знаем какво търсим и ако знаем къде го търсим, това може да ни помогне да вземем решението, ако сме на разстояние, но много малко са хората, които биха направили това решение. И не се притеснявате за занаята си. Абсолютно не. Добре, много ви благодаря, че ни гостувахте. Сигурен съм, че бяхме полезни за нашите зрители и слушатели. Беше удоволствие. Димитър Христов, експерт недвижими имоти и гост на Европа сутрин.